Благодаря, уважаеми господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, аз не мога да разбера защо колегите от ГЕРБ и от ДПС мислят, че БСП е забравила какво предложение е направила и че БСП не следи кога изтичат сроковете и че чакаме ГЕРБ да се сетят вчера в 5:40 да внесат нашето предложение. Госпожо Атанасова, престанете да интриганствате в коалицията. Имате достатъчно възможност днес, утре, следващата седмица. Нека да си свършим работата за тази, за която са ни изпратили. Изборният кодекс ще влезе в пленарна зала и наистина се надявам да получим подкрепа, а не само да искате да влиза в дневния ред. А по-важното, което трябва да гледаме днес и най-важното, и предлагам да не си тръгнем от тази зала, нито един народен представител, докато не разгледаме трите бюджета. Данък обществено осигуряване, държавно обществено осигуряване, национално здравно осигурителна каса и закона за държавния бюджет. Защото това чакат българските граждани. Следващото нещо, което трябва да разгледаме след като прескочиме бюджета, е актуализацията на Министерски съвет. Да разгледаме внесеният от вас, да отхвърлиме внесеният от вас вот на недоверие и чак след това да се занимаваме с изборния кодекс, който, уверявам ви, в момента, в който правилника позволява, аз пръв ще застана на тази трибуна и ще поискам той да бъде включен в дневния ред. Сега, защото сега не има 10 дни ваканция, които отместват срока, господин Ненков. Това е причината. Аз искам законите, внесени от БСП, да бъдат спазени правилниците и конституцията на държавата. Благодаря ви. Така че, господин председател, правя обратно предложение да не го подлагате на гласуване и да продължиме с програмата, която гласувахме. Благодаря. Благодаря, господин Свиленски.